Отнемаме си камъните от гърба, за да може да обработим самия гръб. Отнемането на камъните става като отново махаме камък и на мястото, където е бил камъка, поглаждаме, за да може клиента да свикне с отделянето на камъните и да не усети рязкото махане от самия камък. Стремим се цялата процедура да бъде максимално плавна и бавна, за да не създаваме напрежение в самия клиент и да го отпуснем максимално добре при терапията. Откриваме си гърба. Нанасяме си масажно олио по посока на лимфата. Отдолу нагоре към мишниците. Докато хубаво си нанесем по целия гръб масажно олио, за да може да работим добре с камъните. Вземаме си отново два камъка, горещи. И започваме масажните движения. Правим си поне три пъти движението по паравертебралния мускул, кръгово движение в зоната на кръста и отново връщаме нагоре към врата. Като леко, отново е хубаво да се чува звука на камъните. Другата техника с камъните е така наречената стречинг. Камъните стоят на паравертебралния мускул, дългия мускул на гръбначния стълб. Леко с натиск разтягаме по посока ръцете и отново навътре по посока гръбначния стълб. Отново навънка, навътре. Придвижвайки се постепенно до кръста. Отново се връщаме нагоре. Лек натиск и изтегляне. Стречинг на мускулите на гърба. Правим го поне три пъти. И отново продължаваме надолу, както казахме, поне три пъти го правим това движение. Следващата техника е обхождане около самите скапули. Отдолу, отгоре. Не минаваме през самите скапули върху тях, върху коста. Така може да създадем дискомфорт, понеже кост и камък не са приятни като усещане. Работим по меките тъкани с камъните. И така отново, три пъти обхождаме около скапулите. Следващото движение посменно едната, другата ръка по самия трапец. Това е мускула на рамото от едната страна и от другата страна. Отново поне три пъти. След това правим движение в една посока с единия камък, след това в обратна посока с другия камък. Нагоре, надолу. Отново три пъти на всяка страна. Имаме си стъпки с самите камъни.
4 стъпки от страната на скапулата. Натиск, отместване, натиск, отместване. Отново си го повтаряме поне 3 пъти. Имаме около самата лопатка или скапула в долната й част движение нагоре, надолу. Само в долната част на скапулата. Отново си го правим поне 3 пъти. След това продължаваме на следващата техника. Ако са ни стинали камъните, се вземаме отново 2 топли камъка. И се продължаваме следващата техника. Отново поставяме камъните на паравертебралната мускулатура. Правим стречинг. Отвътре навънка само стречинг. Стречинга е натиск с разтягане на мускулите по посока ръцете. От долната част на гърба, кръста, лумбосакралната, от сакроилиачните стави, костите, изтегляме нагоре по посока врата и отново разтягаме отвътре навънка. В областта на кръста не правим натиск със стречинг заради бъбреците. Единственото, което правим е изтегляне и от средата на гърба започваме да правим стречинг. Отново го правите поне 3 пъти. Следващото, което правим, е с 2 топли камъка от едната страна, посменно едната, другата ръка, от гръбначния стълб навънка. И така от другата страна по същия начин. Оставяме камъните в страни и си поглаждаме гърба с ръце по посока лимфата, за да избутаме отделените токсини по време на масажа. Отново няколко пъти, можете 3 пъти отново да си повторите поглаждането. След това покриваме клиента. Така приключваме масажа Hot Stone, масаж с горещи вулканични камъни, като го оставим да полежи около 5 минути. Трябва да посъветваме клиента, че може леко да му е паднало кръвното, поради топлината от камъните и топлината от масажното олио, и е хубаво да стане бавно и плавно, без резки движения.